Извинете, мадам, ще ви помоля само, ако ви дразни звука, да си сложите колана. Пък ако не ви дразни, пак да го сложите, защото мене ме дразни. Проблемът мразя да слагам колани. Мразиш да слагаш колани? По принцип има едно място в колата, където не ти трябва да слагаш. Искаш и там да седнеш, а? Щом няма колан. Добре? Заповядайте. Благодаря. Хайде.